и да участват в Светското велико народно възстание. Още не приемат се за властта. Около 27 от най-авторитетните световни медии отразиха вчерашните протести в България. Известни и лицата да не забравите. И добре е да сме, може би, още толкова хора, за да мога да задръстим една улица и да се забавляваме на воля. Бойче, бате, бате.